На 17 юни в Гранд Хотел София се проведе 13-та международна научна конференция на Международно висше бизнес училище. Темата беше съвременното дистанционно обучение, тенденции, политики и добри практики. Участие в работата на конференцията взеха представители на университетските среди, бизнеса и неправителствени организации от страната и чужбина. Присъстваха официални гости от Българската стопанска камара, Българската търговско-промишлена палата, Сдружение Менса и други. Конференцията беше открита с пленарно заседание, по време на което госпожа Лена Гайдарска, президент на Международно висше бизнес училище, приветства гостите. Бяха поднесени поздравителни адреси, които акцентираха върху 25-годишнията на висшето училище. Приветствено слово произнесе ректорът на учебното заведение, професор доктор Руслан Пенчев. Добър ден на всички! Отново се обръщам с благодарност за всички, които решиха да станат причастни към нашия опит и експертиза и към това, че ние наистина за 25 години успяхме да постигнем устойчиви успехи не само в областта на традиционното образование, но и специално в областта на дистанционната форма на обучение. Научният форум се превърна в място за ползотворни дискусии по проблемите на иновациите в дистанционното обучение, в осигуряването на качество, гъвкавост и достъпност, както и участието на България в европейското изследователско и образователно пространство и приноса на младите хора в съвременните интеграционни процеси. Професор Пенчев, представете с няколко думи 13-та международна конференция, организирана от Международното висше бизнес училище. 13-та международна конференция на практика е в рамките на 25 годишния юбилей на нашето училище, което от едно младо, динамично, съвременно училище постепенно се разви в една съвременна образователна институция, която обхваща обучение както във всички степени на образованието, става въпрос бакалавър, магистър и доктор, така и във всички различни форми на обучение. Нещо повече, благодарение на нашите усилия, съвместно сътрудничество с нашите партньори по целия свят, ние успяхме да развием едно съвременно, модерно, дистанционно обучение чрез средствата на модерните технологии. И вече 15 години ние развиваме това обучение. Ние отчитаме един сериозен успех по отношение създаване на възможности, достъп до обучение и продължаващо обучение на различни сегменти от обучаеми, което е един от съществените проблеми на нашето висше образование, а именно съпоставяне на реални компетенции, на реалната практика и връзката с бизнеса. Точно този опит позволи и да формулираме тази конференция, която е насочена към предизвикателствата, политиките, насоките на развитие на съвременното дистанционно обучение. Какъв е модела, който Международното висше бизнес училище следва и какво е мястото ни в световен план? Ние сме в предната линия на тези, които работят. Не случайно ви споменах числата, които отразяват експертизата на нашето училище в областта на дистанционното обучение. Не случайно ние от 2006 година сме съоснователи на една голяма асоциация по цял свят, която се нарича Глобални университети за дистанционно обучение. Това, което ние правим, разбира се, е доста трудно, защото така или иначе изпреварващо съвременните тенденции в дистанционното обучение не винаги съвпадат с нормативните регламенти, които включват различните изисквания на дистанционното обучение на национално ниво. В света съществуват над 25 000 университета. Но ако обърнем малко повече внимание, ще видим, че само 90 университета в света изцяло работят по най-новото дистанционно образование. Мисля, че бъдещето е на електронното образование, благодарение на интернета, на компютрите, на новите мултимедиални технологии. Най-важното в новото електронно образование е интерактивността, т.е. съотношението, взаимодействието между преподавателя и студента. И това ще бъде в центъра на вниманието, в центъра, в фокуса на бъдещето развитие на образованието. Става дума за управление на бизнес комуникацията, съвременна книга. Как се управлява бизнес комуникация е предназначена предимно за студентите от Международното висше бизнес училище за електронно обучение, но може да се използва от всеки, който желае по някакъв начин да се запознае с най-новите тенденции в бизнес комуникацията. Смятам, че тази книга ще допринесе
за по-добро развитие на бизнес отношенията не само в България, книгата наскоро ще излезе и в Сърбия. Професор Пенчев, какви са очакванията ви от 13-та международна конференция? Очакванията ни от тази конференция са в следните няколко посоки. Първо, не случайно в пленарния доклад аз се постарах да фокусирам тези съвременни проблеми, ако щете предизвикателства, групирани в различна категории по трудност, които на практика очертават развитието на дистанционното обучение въобще в света. Не случайно и нашите секции са разделени по такъв начин, че ние ще се опитаме да намерим отговор на тези ключови проблеми или да видим кои са началните репери, от които ние трябва да се ориентираме. Т.е. целта е да получим максимално експертиза и евентуално конкретни решения по пътя на нашето развитие и не само на нашето, но не случайно. В днешната конференция участват над 20 университета от цялата страна, също така и гости от чужбина, които се интересуват и реално работят в тази област. Ние винаги сме смятали, че тези форуми показват две неща. От една страна това, че ние реално правим нещо и второ, че винаги се съобразяваме или се стремим да следваме обща тенденция и пътя на развитие, който ще ни доведе до успех. След като завърши практическата работа по конференцията, професор Руслан Пенчев, ректор на Международно висше бизнес училище, и професор Светлана Трайкович, директор на Колеж за приложни професионални науки в Враня, Сърбия, поставиха началото на партньорство в областта на висшето образование с подписването на двустранно споразумение за сътрудничество.